Какво слагаме нита, тъй като она работа, слагаш го, пъхаш го да, вътре. Да, вкарваме го вътре. Вкарваме го вътре. Внимателно. Така, внимателно. Сега защипваме, и натискаме ни тачката. Е, и натискаме ни тачката. Работите, ето, вземе да се родине. Ето, така. Пускай надолу, за да, за да може да... Ма не, трябва да... Трябва да го обтегнеш и то ще го скъса само. Добре. Така. Такто. Ето го. Вече вътре. Виждате ли как става? Ето, виждаш ли го? Ето, давай следващо. Давай следващо, докато не сме се изложили като миналия път. Защото ние постоянно се излагаме и ето ви, нитачка. Тази нитачка струва от прилека на 50 лева с един малък набор от нитчета, които са по 10 на 15, но за хора, които уважават труда си и хора, които търсят естетиката, тази нитачка е прекрасна. Значи, ето третия нит. Ето го и третия нит. Така, близа. А така, притягаш. И го къса. Това е много подходящо за тапицери, за кори на подкалници и за разни такива работи. Значи такава нитачка има в сервизите на М-комплект. Костинброд, М-комплект. Дружба и М-комплект. Павло, приятен ден. След малко ще ви излъча едно друго интересно клипче. Сега няма да ви кажа какво е, що е. Айде!